моля да заемете отново местата си. Отново местата си на танци. И аз имам честа след малко да дам думата на журито. Надявам се, че вече сте готови. Журито, аз отново искам да ви напомня да благодарим на хората, които спомогнаха за осъществяването на 7-я танцов фестивал Тракийска броеница Пазарджик 2015 година. Община Пазарджик, фирма Пенсилует, град Пловдив, Винарска изба Пълдин АД, град Перущица, едноличен търговец Добрина Гин Георги Найденов, село Кралиманко, Елком 68 ООД, град Пазарджик, Лобис Инвест ЕООД, сладкарско предприятие НИА Атанас Атанасов, Евромес ООД Пазарджик, вагоноремонтен завод 99 АД, град Септември, с изпълнителен директор инженер Емил Йончев, Каменица АД Пловдив и фирма Триада Маркет, дистрибутор на косметика и медицински продукти с марка Сени. Уважаеми участници, скъпи гости, уважаеми съграждани, колеги, приятели, за мен е чест отново да ви представя нашето многоуважаемо и изключително компетентно жури в състав доцент Георги Хинов, главен художествен ръководител на ансамбъл, професионален ансамбъл Иван Вълев, град Плевен, и председател на Сдружение Хореография. Господин Стоян Господинов, главен художествен ръководител на професионален ансамбъл Добруджа, град Добрич. И господин Атанас Чолаков, главен художествен ръководител на професионален ансамбъл Пазарджик, град Пазарджик. Позволете ми да дам думата на журито. Добър ден! Приятно ми е, че сте настанали пред нас, за да ви оценяваме. Уважаеми изпълнители, скъпа Зоя, поздравявам те за това, което си направила. Трябва да ти кажа, че тая година журирам такива клубове поне на 5 места. Най-голяма е твоята оценка. Вие трябва да можеш да обединяваш хората, защото тези хора пред нас са станали, това са истинските носители на традициите на българщината, на едно от най-сложните изкуства народните танци. Уважаеми колеги, много ви моля, дайте да се помолим пред тези хора. Като ги умножим по 2-3, те ще станат една голяма бройка, която ще възпитава поколенията за бъдещето на България. Защото има ли това изкуство, ще има и България. Виждате каква е сложна обстановка по света. Аз лично ви благодаря и нека бъдете живи и здрави. Нека вашите семейства с настъпването на хубавите празници да бъдат радостни, живи и напред, на Коледа особено. Много от вас облечете отново националните носи и посрещнете така
празниците. Не ни беше леко в момента да се разбере кой да бъде първи, кой да бъде втори, кой каква награда да вземе, но се разбрахме. Благодаря ви отново. Давам думата на моите колеги и ги моля да кажат няколко думи, защото вие заслужавате. Благодаря ви отново. Уважаеми колеги, ние всички сме колеги. Много пъти съм упрекван, тъй като по Национално радио и телевизия съм казвал, че няма национална политика за фолклора. Но, когато има народна политика с обич към фолклора, никой не може да я победи. Това сте вие. Скъпи приятели, днес аз си отивам зареден от тази красота, от това изкуство, което вие направихте тук на тази сцена. Благодаря ви от сърце и пожелавам на всички живи и здрави и весели празници от тук нататък. И сега да започнем с награждаването. Награда на професионален ансамбъл Пазарджик получава БИС Нова махала. Награда на професионален ансамбъл Пазарджик получава танцова формация Ритъм село Борино. Студентска формация към УАГС град София Армирано цвеке. Награда на ансамбъл Пазарджик. Средногорска жарава Панагюрище. Четвърти революционен окръг. Школа по народни танци Искър София. Така. Награда на Пенсионер Пловдив в стойност от 200 лева получава Народно читалище ЖАР, град Казанлък. Колеги, позволявам се да благодаря от ваше име и от наше име на организаторите на този форум и да пожелая на Зоя, както преди много време си казахме, че ще вървим напред, да го прави все така. Искам да ви поканя в Казанлък на Тъпан бие хоро се вие, защото Зоя веднага след нашия фестивал спред на този фестивал. Така че трябва да вървим всички заедно, ръка за ръка. Благодаря ви, живи и здрави и на вас, почитаемото жури. Зойче, бъди жива и здрава. Така, кошница с хляб от Ета Топлина Вин получава Батак, Народно читалище, БИС Батак. Кошница с хляб получава танцов клуб Манисто, град Пловдив.
Сладкарско предприятие Ния торта получава детски танцов състав Свилирак, град Ракитово. Евромес ЕОД Пазарджик дарява на кошница с продукти танцова формация Гераци София. Евромес ЕОД Пазарджик дарява кошница с нейните продукции на клуб за народни танци Моряците Варна. За ръченицата Веселяци Плевен козметичен комплект. Това е за ръченица. Двамата. Кои ви праха ръченица? Ти излизаш. Ти търпьови беше. Така, по-отворен клуб Танцувай за здраве Берковица за ръченицата получават подаръка на каменица. Трепери ли ми още? Да видите и аз как съм. Така. Трето място в изпълнението на ръченица се дава на СЕДЕП София. Второ място за надиграването на ръченица се дава на Средногорска жарава Панагюрище. И първо място при надиграването се дава на Натан Перник и София. Награда за най-артистично представяне се дава на танцова школа Нанков, град Враца. Артистично.
Награда за най-оригинално представяне се дава на самообразование село Награда за най-оригинално представяне се дава на саморазвитие село Бачево. И плакет, изработен специално за нашия фестивал от професор Лютаков, се дава на Шарена гайда, град Варна. Награда за най-автентично представяне се дава на танцов състав Пиринска магия село Марикостиново. Танцова формация Порцен дарява пита на Средногорска жарава Пазарджик. О, към Панагюрище! Фирма дава награда на фолклорен клуб Шарено хоров Пирдок и Златица. Малко така. Това специално ми е дадено да го предам, ще ми извините. За автентичност и добро представяне на фолклорно Средногорска жарава Панагюрище в участие в фестивал Тракийска броеница град Пазарджик. Добре. Моля. Наградата е от анонимен спонсор и дарява сумата от 1000 лева. И после да почерпите. И така. Второ място с плакет, специално изработен от професор Лютаков, се дава на танцов клуб Жарава град Видин.
И накрая най-големия приз се дава на клуб за народни танци Веселие, град Плевен. Този празник толкова добър за всички нас. Благодаря ви за това, че отново се доверихте на нас, за да споделите този ден. И искам всички тук и сега да ви поканя на 8-та броеница, която ще се проведе на 26 ноември 2016 година. Записването започва сега. Весел празник на всички, с някой ще се видим в заведенията след това, а с други живи и здрави до година. Всичко добро ви желая! Нека изпратим с аплодисменти и нашето жури. Да ви благодарим още веднъж. Аз благодаря на всички участници, които бяхте днес с нас и превърнахте този ден в един чудесен празник. Благодаря ви, мили хора, довиждане и до нови срещи! Също така благодаря на оркестър Сионе за прекрасното изпълнение. Къде?